За повечето хора еврото няма да е новост. Ако си бил на почивка в Гърция, екскурзия в Италия или пък командировка в Германия, вече си го ползвал. Но дори и да не си, банкнотите и монетите с знака евро няма да те затруднят и бързо ще свикнеш да ги разпознаваш. Банкнотите се издават от Европейската централна банка. Те са в 7 деноминации от 5 до 500 евро, като се различават и по цвят. Още от влизането на България в Европейския съюз, на тях и на кирилица е изписано евро. Имат защити, подобни на познатите ни от лева, релефен печат, воден знак, осигурителна нишка, холограмна лента. Монетите пък се секат от централните банки на отделните държави. От лицевата страна са еднакви, но на гърба всяка страна избира свой национален дизайн. На монетите се изобразяват видни личности, исторически събития, карти и забележителности на дадената страна. А как ще изглеждат българските монети, зависи от България.